Дами и господа, следват минутите за поредицата Спасените. Този път ще ви срещнем с една забележителна млада дама. Тя от Бразилия, само на 18, но вече жене редица успехи като балерина. Кристина Газиева ще ни разкаже повече. Криси, защо тази балерина е по-специална? Здравей! Здравей, Светло! В следващата история ще разкажем за Витория Буено, 18-годишно момиче от Бразилия, която е родена по този начин без ръце. Истинска изненада и за лекарите, и за нейната майка в малко бразилско градче, където е била подложена на много подигравки заради това. Със сигурност имала много трудно детство. Да. Че е родена по този начин, но тя пък намира своето спасение в балетната зала, когато нейната майка я води на 5-годишна възраст и от тогава тя не спира да танцува. И само си представи колко е сложно за нея при балета, когато трябва да се научиш на баланс. Да танцуваш с баланс, ти да нямаш ръце и все пак да умееш да пазиш този баланс и да бъдеш толкова изящен в танца си. И тя се превръща в световен хит, една от най-добрите. Една от най-добрите, известна в Бразилия и не само. Миналата година участва в германската версия на нашия България търси талант, реалити шоуто. И тогава журито й дава златен бутон. А знаеш, когато се дава златен бутон, директно отиваш на финала и тя се явява на финала на германския вариант на реалити шоуто. Това се случва в колко милиона? 80 милиона Германия? Да, абсолютно. Много, много известна и много, много усмихнато и лъчезарно момиче. Усмихнато и лъчезарно. Тоест, тя ще ни даде и ще ни вдъхне малко оптимизъм. Категорично. На всички нас, които не сме преминали през, може би, 5% от това, през което тя е преминала. Тя отново доказва, че светът е шарен и има място за всички ни. И всеки може да постигне своите мечти, когато се труди истински. Дами и господа, Спасените с Кристина Газиева. Една история, която дава надежда сега. Тя иска да танцува, да лети, да бъде изящна като птица. И кой е казал, че успехът няма да я сполети? Тя е балерина и идва с името си, защото вече е победител. Витория, много ти благодаря, че отделяш време за нас. Зная, че програмата ти наистина е доста натоварена. Как всъщност минава един твой ден? Аз съм тази, която благодари за поканата. Наистина, дните ми са много заети. Още съм ученичка и уча почти през целия ден. И след това, когато приключа училище, късния следобед, отивам в залата за тренировки. Разкажи ни всъщност за твоето състояние. Така си се родила или в последствие си изгубила ръцете си? Така съм се родила. Дори майка ми не е очаквала, че ще се появя така на бял свят. Било изненада за всички, дори и за лекарите. Те всъщност нямат обяснение за моето състояние. Витория Буено се ражда преди 18 години в Санта Рита, малък бразилски град, където и до днес тя е атракция за местните жители. Разказва ни, че е свикнала да се вторачват в нея, но това по никакъв начин не я притеснява. Разкажи ни за твоето детство. Беше ли ти трудно? Имало ли е моменти, в които твоите връстници се държат зле с теб, заради това, че си различна? Мисля, че имах сравнително нормално детство. Разбира се, другите деца задаваха непрекъснато въпроси. Бях и много интересна. Имало е случаи, в които някои съученици да ми се подиграват, да ми подмятат злостни коментари. Тогава, честно казано, чисто по-детски се обиждах на всичко това. Но с течение на времето свикнах и вече дори не ми прави впечатление. Трудно ли ти е да се справиш с ежедневните дейности или вече си се адаптирала? Аз всъщност видях снимки, в които се вижда, че правиш почти всичко сама. Всъщност аз няма как да чувствам липсата на ръцете ми, защото никога не съм имала такива. Още от малка съм свикнала да правя всичко с краката си. Въпреки, че да, понякога имам нужда от малка помощ, но бих казала, че мога да бъда напълно самостоятелна. Чувствам се пълноценен човек.
Но най-пълноценна Витория се чувства, когато танцува. Кога беше момента, в който стъпи за пръв път в балетната зала? Бях на 5 години, когато майка ми за първи път ме заведе в балетната зала. Беше си любов от пръв поглед. Моята учителка ми помагаше много още от самото начало, за да не се чувствам различна от другите деца. Тя е моят учител и до днес. Зная, че точно тази учителка в началото ти е казала да си представиш, че имаш ръце и да следваш с поглед движенията им, за да бъдеш добра балерина. Така ли е? Да, точно така беше. И наистина ми помогна да овладея танца си. Аз и до днес продължавам да следя с поглед движенията на ръцете на другите момичета в школата. За мен няма по-красива гледка от тази. През 2021 година бразилската балерина участва в предаването «Супер талантът на Германия» по покана на организаторите. Публиката и журито са толкова впечатлени от изпълнението ѝ, че се стига до момента, за който мечтаят всички участници в надпреварата. Ти се разплака, когато получи златния бутон. Защо? Да, бяха сълзи от радост. Боже мой, още не мога да повярвам, че журито ми даде златния бутон. Това означаваше, че прескачам всички кръгове и отивам директно на финала. Просто не можех да повярвам, че се случва точно на мен. Финалът на състезанието е през декември миналата година. Витория изпълнява два съвсем различни по рода си танца и отново вдига публиката и журито на крака. Но малко не и достига, за да бъде големият победител. Накрая обаче разочарова ли се, че не спечели финала? Не се натъжих. За мен всеки един от участниците заслужаваше да стане супер талантът на 2021 година. За мен истинската награда беше това, че имах шанса да изживея тази емоция на сцената и да стигна до самия финал. Сега Витория съчетава ролите си на ученичка, на известна балерина в родната страна и на истински инфлуенсър в социалните мрежи. Ти имаш почти 500 000 последователи в Инстаграм. Всъщност, какво е твоето послание към всички тези хора, които следят живота ти? Непрекъснато хората ми пишат положителни коментари, възхищават ми се, радват ми се. А моето послание към тях е никога да не се отказват от мечтите си, да бъдат амбициозни и винаги да гледат напред. Да полагат усилия, защото крайният резултат зависи от това. Как си се представяш след 10 години? Искам да бъда успешен и щастлив човек, който пътува с танца си навсякъде по света. Какво ти се иска българите да запомнят от твоята история? Бих искала да кажа на всички българи, независимо от това с какво се занимават, да следват мечтите си и да не се отказват от тях. Благодаря ти за този разговор. Аз съм тази, която благодари. За мен беше удоволствие. До скоро! Тя иска да танцува, да лети, да бъде изящна като птица. И кой е казал, че успехът няма да я сполети? Тя е балерина и идва с името си, защото вече е победител.